Защо всички журналисти се занимават с вашия дядо? Не всички журналисти се занимават с моя дядо. Много го обсъждат това. Не са журналисти, те не се интересуват. А кой? Бих предположил, че някои... Други сили. Всеки журналист има... Не, защото те имат други идеи, други намерения, други интереси. Не мисля, че младите журналисти не се интересуват. Иначе са хора, които нямат идея всъщност. Разбира се. Да, обикновено, да. Сигурно, всъщност. Не знам. А вашето отношение какво е? Към вашето семейство е потекло? Много добро, иначе бих имал лошо отношение към себе си. Аз те съветвам, между другото, да не изпускаш шанса да научиш от Жоро Казаков, който всъщност е дядото и кой е прадядото на Марти, защото нямаш по-добър източник на информация. Слушам ви! Въпросът е, че прадядото на Марти е в смисъл включено в нещо, което днес всички ние признаваме за такова родоначално събитие в новата българска история. Нека да не забравяме, че прадядо на Мартин не е просто участник в Априлското въстание, а един от апостолите на въстанието. Така да се каже, Априлското въстание се прави и от прадядо на Мартин. И за разлика... Там има спор. Не, няма спор. Има спор. Има спорове за това дали той... Захари Стоянов, в който се оженил за неговото даджи, е смятал, че... Да, такъв спор може да има. Но спорът е за това дали Стоян Заимов или Стефан Стамболов имат такава ключова роля в организацията на Априлското въстание. Той е спор за това кой от двамата е истинския водач на въстанието. За разлика от Стефан Стамболов обаче, Стоян Заимов, прадядо на Марти, след освобождението на България, поема в една посока, която в някакъв смисъл струва ми се, че е истинската тайна около Заимовия род. Той е един от малкото, ще кажа единствения, но може би тук ще сгреша, въпреки че съм историк, аз се занимавам друга история. Той обръща се към дейност, която няма нищо общо с политиката и с партиите. Той става учител. Образователното дело на София, образователното дело на голяма част от българските градове, до голяма степен се състои в усилието на този странен апостол, който след началото, след освобождението, търси система за да усърбри своята кръв и своите рискове, се заема с едно изключително монотонно, изключително традиционно и в някакъв смисъл, разбира се, всички знаем колко е важно това усилие. Важно е това усилие. Усилието да бъдеш учител и да превръщаш своите занимания в система, която да възпроизвежда някакви важни неща. Така че това е... разбира се, има и други неща. Не знам дали това е толкова интересно, но в някакъв смисъл София, центъра на София, централната градска София, част на София, която знаем, така да се каже, като самосъздадена. В голяма степен се дължи на усилието на Стоян Заимов. Значи, той е бил председател на комитета, който е строил всички известни паметници. Той знае много и затова говори дълго. Това е, да. Но това са най-известните символи на София. Александър Невски, Батенберг, не толкова Батенберг, значи, паметник Левски, руски паметник. Паметник Левски, руски паметник, но разбира се, най-вече цар Освободител. Вижте, става дума за особено гражданско усилие. Той не е просто човек, който е извадил пари за тези паметници, нито просто ги е проектирал. Е създал гражданска инициатива, която е в основата на градската работа. Съвместното усилие на гражданите в името на обща цел. Между другото, усилието на хора, които имат обща цел, която продължава относително дълго време, е наречено от един гръцки философ с едно име, което всички приемаме за самопоявило се. Това име се нарича политика. Политика е термин, който е създаден от Аристотел и той означава точно това. Работа на гражданите, която има дългосрочна цел, която е споделена от гражданите и тъй като гръцки език е многозначителен, гръците са намерили такъв термин за това сложно
и системно усилие. Господа, нека да завършим този изключително приятен разговор, който аз лично мога да продължа да бъда до безкрай, но за съжаление трябва да завърша някакси с това. Каква е вашата обща цел? Георги. Моята цел, като целта на Аристотел, бих се радвал да бъде целта на съвместното усилие на гражданите по отношение на цел, която е споделена от тях. Аз би се присъединявам към Жоро. Мартин. И аз също само ще ви кажа, защото сега ми хрумна това нещо, малко по-различен контекст. Ако може да си представите София в края на 19 век и това, което тя е била преди Първата световна война. Значи, това е една трансформация, горе-долу, даже преди Балкански войни, от 10 на 15 години. Горе-долу същия период, който е от 80-90, да кажем, то сега горе-долу подобен период. Значи доста лоши неща има направени в София, но е променен града. Предизборна цел. И цел в по-философски. Не, искам да кажа, нашата обща цел е София да се превърне в един хубав град. Това е сигурно. И гражданите да бъдат добре заедно. Ще имаме такава цел. Сигурно звучи невероятно, обаче е факт. Много благодаря, че бяхте гости в Пиано бар Нощни птици. Георги Казаков, Асен Асенов, Мартин Зимов. Много ви благодаря. Ето, хора с надежда. Започнах с Екзюпери и пак ще завърша с него. Той казва така: ако можеш да се влюбиш в полета и небето, ти знаеш къде трябва да дойдеш. Там ще откриеш хора, които са живи, приключения, които са истински и ще се научиш да виждаш смисъла зад всичко това. Екзюпери е бил летец, както до някаква степен бяха и моите гости тази вечер. Не го приема и буквално. Идеята е, че човекът може да гледа нагоре. Лека нощ, летето.